Здравейте, любители на красотата и на продуктите на Avon. Днешното видео ще бъде за поръчката ми по кампания 6/2018 година, която е в сила до 2 май. Ще ви покажа някои продукти. След това ще има грим и накрая ще има много парфюми. Този път нямам поръчки от мода и стил. И така. В кампании 5 и 6 можеше да обменим уловените пеперуди за комплименти за 49 стотинки всеки. Миналия път в кампания 5 аз си взех комплиментът палитрата в 3 в 1 от серията Lux, която се състоеше от хайлайтър, руш и бронзан. В тази кампания моите приятелки, които имаха по 2 пеперудки, ги обмениха за следните комплименти. Единият комплимент това е еликсирът, луксозния еликсир за вана с натрошени перли и водорасли от Карибско море. Той е 400 мл. Почиства, хидратира кожата, съдържа наистина натрошени перли. Много е икономичен, с много приятен аромат. И за една вана трябват някъде около 3-4 капачки. Другия комплимент за 2 пеперудки, ето тук съм го извадила вече, това е ароматът Wish of Love, 50 мл. Туалетна вода. Този аромат излезе преди 10 на години, бяха цяла колекция. Wish of Luck, Wish of Peace, Wish of Happiness. И Wish of Love е розовият от тях. Ето как изглежда. Ароматът е на черешов цвят, червена боровинка, розова хортензия, приятен летен аромат. Макар че казват, че не е от най-трайните. И така, който има някакви пеперуди, нека да ги обменя, защото вече в 7-ма кампания това няма да бъде възможно. Имам поръчан шампуан с арганово масло 400 мл. Той сега е на цена 4,49. Подхранва, хидратира косата, намалява хърчащите краища. Аз си взех балсамът BB 250 мл. Чаках го на изгодна цена. Както знаете, си взех шампуаните. Сега вече имам и балсам. Балсамът похранва, запечатва влагата. И това, което ми харесва в тези балсами е, че те се измиват след една минута. Друг продукт за коса, който имам поръчан, това е серумът с арганово масло. Сега серумите са на много добра цена на задната корица. Това е упаковката. Ето го и самото арганово масло. Това е един страхотен продукт, който прави косата по-мека, по-здрава. Може да се нанася както по краищата, така и по цялата дължина. И да си призная, когато започне в определени моменти да ми пада косата, я нанасям и в корените и за около седмица, седмица и половина вече нямам този проблем. Така че ви го препоръчвам горещо. От новите неща поръчах душ гелът. Безкраен рай, ако не се лъжа. Който е с аромат на бергамот, на бели цветя. Освен това има витаминен комплекс А и Е. Ароматът е много силно цитрусов и белите цветя, освен жасмина, ми се струва, че са и белите цветчета на портокаловия, на портокала, неролите и вероятно някои други. Много е приятен и мисля, че цялото семейство би могло да ги ползва. От грижата за тялото имам поръчан новият антицелулитен затоплящ гел с L-карнитин, който всъщност е нов, тъй като серията Avon Works е нова, а иначе е добре познатият ни стар такъв гел.
който намалява видимостта на целулита, изглажда и стяга кожата. Той я загрява така за 10-15 минути, а пък ако искаме да действа по-бързо, трябва да го нанесем на леко влажна кожа. Много добър продукт е, любим на много хора. От грижите за лице си поръчах мицеларната вода, която този път излезе в размер 400 мл. Общо взето се запасих с мицеларна вода до края на годината. Но тя е хубава, без парабения, без отцветители, подходяща е за чувствителна кожа и сега е на цена 5,99, което просто беше една много изгодна оферта. Тя има така аромат като на билки, добре почиства и след нея не е необходимо да измиваме наново лицето си. От серията за нокти този път нямам поръчани лакове. Приятелка си поръча златната терапия. Ето я как изглежда. Тя заздравява ноктите. И така при нанасяне има лек блясък. Аз си поръчах кремът за кожички. Това е един от най-добрите продукти на Avon, който е може би от началото на фирмата, откакто е дошла в България. Ето това представлява 15 мл, но стига за страшно много време. Той съдържа алфа-хидроксикиселини. Може да се нанася и когато имаме лак на ноктите. Отначало се нанася всеки ден, после се нанася един път седмично. Много добро действие има, препоръчвам ви го. Сега тези продукти са на цена 3,49, така че са много изгодни. От грижите за лице, както ви казах миналия път, си поръчах кремчетата на Аню от серията за хидратиращата грижа. Това е дневният крем. Те идват в такава опаковка с целофан. Аз ги отворих, за да бъде по-бързо, да не ви ангажирам. Ето го кремът как изглежда. Искам сега да си сложа, за да видя дали наистина така хидратира. Значи този е с фактор. Е фактора. Сега ще си сложих повечко. Така. Ето го и нощният. Той е с гелообразна формула. Отгоре, нали, имат такова капаче пластмасово. Тези кремове интензивно и дълбоко хидратират кожата, намаляват видимостта на бръчките. Подходящи са както за суха, така и за мазна кожа. Осигурява дневния слънцезащита, съдържат пептиди, аминокиселини. Да, нощният е много лекичък такъв, ето и дневния. Има някакъв блясък, но пък на кожата си го усещам много сух. Много добра оферта имаше на първото крило на каталога. За мини размерите на кремчетата от Аню, моя приятелка си поръча два крема. Аню Платинум, серията 55+, това е дневният крем.
И също така и нощният. Те са такива, които осигуряват на кожата лифтинг ефект, намаляват видимостта на бръчките, пигментацията, а дневният е с фактор 25. Ето го. Те са в стъклена опаковка и наистина са страшно практични и при пътуване, и когато човек желае да установи дали някой продукт му харесва. Това беше от серията Аню. И от листовката имам поръчана и маската, която е с арганово масло и с глина расул. Тя е както почистваща, така и подхранваща. Има страхотен аромат. И сега е на много добра цена. Продължавам с нещата, които са от декоративната козметика. Понеже на представителите сега малко ни завишиха критериите, се оказа, че трябва да допълна поръчката си с нещо за 10 лева. И това разсея моите колебания, за да си закупя продуктът Фондютен. 2 в 1, мисля, че. Цветът, който аз съм взела, е Айвари. Ето това представлява. То е, така да кажа, на 2 етажа. Отгоре се намира самия продукт, а отдолу се намира гъбката, с която се нанася. Към него има и подарък. Коректор. Който е стик коректор всъщност. И аз си поръчах неутрално светъл. Да, искам да проверя точно как е като нанасяне. Тук вече ми попи кремчето. Коректора по принцип трябва да бъде по-светъл от кожата. Офертата беше много изгодна за тези продукти. И може би не съжалявам, че трябваше да си допълня поръчката с тях. Също така си поръчах и четка за коректор. Мисля, че беше 5,49. Ето това бижуе. Я да пробвам да видя сега как ще се разнесе. Сякаш много нанесох. Да, покриване фондютенът. И сега нека да пробвам и новата ми придобивка, която е кремообразна. Може би не съм избрала най-подходящия цвят, но не. Ето, много добре се слива с цвета на кожата ми. Този продукт е коректор, пудра и фондютен 3 в 1. Да видим с гъбката как ще стане. Ръката ми вече има съвсем добър вид. Бих казала, че съм абсолютно доволна и от двата продукта. За улуване пеперутки трябваше да има поръчано задължително червило от серията Lip Stilo. И тях имам поръчани 4 червила съответно. Моите приятелки си взеха Totally Tweak. Аз също си взех Totally
Twig, което е 3,99 нюанса на сезона, и Lasting Pink, което е 4,99. Слава Богу, не се сбъднаха моите прогнози, че няма да има от червилото Totally Twig. Ето това е то. Много приятен цвят е. А другото е Lasting Pink. Lasting Pink е с някакъв седефен оттенък, докато Totally Twig е... не е матирано, нормално си е. Извинявам се, но след като отгоре продължава да прахосмокира вече втори час, може би. И ето ги двата оттенъка. Имам поръчани също така от серията за обем Марк. Това е цветът Divine Wine. Това е поръчка на една клиентка. Но аз имам същото червило, така че мога да ви покажа какъв цвят е. Това е Divine Wine. Това ми е един любим цвят също така. Другото червило, което имам поръчано, това е от серията Ultra Color Rich. То е Silky Peach. За съжаление, точно на него не можах да намеря мострата, за да ви покажа какъв е нюансът. Също така приятелка си поръча от течното червило на Марк новите цветове. И ми е позволила дори да направя сводж, за което много и благодаря. Това е цветът Мистик. Така, това са ми поръчките от декоративната козметика и сега останаха многото парфюми. Малко ще им направя място. И така, аромати. Започвам с мъжките. Имам поръчка на Roll-On Tone Duty, което обещава, че ще ни защитава 48 часа. Също така дезодорантът Elite Gentleman, който в тази кампания е на цена 3,49 с покупка на продукт от брошура. Същото се отнася и за дамските аромати Viva La Vita. Един много хубав аромат. Също на цена 3,49 с поръчка на продукт от брошура. От листовката имам поръчан аромат от серията Soft Mask. Това е Silky Soft Mask, 50 мл. Това е за една приятелка. Ето го как изглежда. Това е аромат на боровинка, малина, водна лилия, сърцето е момина сълза, фрезия, бяла ружа, в базата е мускус. Интересно, елегантно шишенце. От мъжките аромати също така имам Elite Gentleman. Те пристигат в опаковка с целофан. Както съм взела за себе си Пърси, новият Little Black Dress Weekend. И след малко ще ги разопаковам и ще ви ги покажа.
И така, Elite Gentleman Weekend. Този аромат е за сина на една моя приятелка и се надявам, че ще му хареса. Така има много младежко звучене. Той е в размер 75 мл. Има аромат на италиански кипарис, темелножени листа и амброценит. Perceive Dew. Този аромат отдавна го дебнех. Сега е на много добра цена. Влиза в кампанията за лов на пеперуди. В едно такова шишенце идва, както всички аромати от линията Perceive. Ароматът е на фрезия, на пъпеш и на сандалово дърво. Много ми се прииска тези дни да имам нещо такова. И накрая ще ви представя ароматите от линията Little Black Dress. Започвам с новия аромат Little Black Dress Weekend. Той е 50 мл. Този аромат съдържа нотки на корсикански лимон, на портокалов цвят, на индонезийско пачули. Много ми хареса. Тези дни толкова ми се искаше да ухая на цитрусов цвят и с нетърпение очаквах да си получа поръчката, която дойде по-рано. Онлайн има комплект, който се състои от парфюма, от лосиона за тяло, 150 мл. И мини ароматът, който е 10 мл. Този комплект е на цена 23,99 лева, което е по-изгодно, отколкото ако си ги поръчаме тези неща в брошура, но от друга страна пък за тях не се отнася кампанията Лов на пеперуди. Така че си преценете кое ще ви е по-изгодно. Също така си поръчах и мини на малката черна рокля на класическият аромат. На класическия аромат, извинете. Това е циклама, иланг-иланг, слива. Общо взето аромат, който е емблематичен за Иван. И също така чух добри отзиви за Little Black Dress Party. Отново си взех 10 мл. За мен това е предпочитана опаковка и много се радвам, че Иван я предлагат. Това е реформулираният Little Red Dress. И се надявам, че ще ми хареса. Така, имам разнообразни аромати. И последното, което искам да ви покажа, всъщност най-последното, това е мини-версията на аромата Avon Farm, който от следващата кампания ще бъде заменен от Eve Elegance. Ето така изглежда 30 мм версия. Сега е на цена 12,99. Поръчах мостри на новия аромат Elegance и така доколкото успях да ги сравня, наистина двата аромата са еднакви, но някакси в новия на мен ми липсва нотката на грейпфрут, която присъства в стария фам. Освен това попуснах да кажа, че за поръчката ми в от брошура за Perceive и за Little Black Dress Weekend си поръчах две мостри на Anio кремчетата. Слава Богу, още ги има. И така, това беше по първата ми поръчка за кампания 6. Мисля, че ще имам още една поръчка. Надявам се, че ви е било интересно, че съм ви била полезна.
Ще се радвам, ако оставите коментари относно продуктите. Какво ви харесва, какво не ви харесва, кой е любимият ви аромат. И така. Всичко хубаво от мен. Чао!